Да си снимаме двете сега, обръщаме го. Чакай, обърни. Обърни бъде. Ето, дръжко де. Дръжко. Чакай. Чакай за малко, е. Първо фани тук копче. Не го натискай още. Ми трябва да се видим. Ето така. Таки зае. Ми ето дръжко де. Нали ти го държиш? Въпросът ние двете да се снимаме. А кой искаш да снимаш? Мам. И как ще ме снимаш така? Сега снимаш ръчицето. Аз съм го обърнала да снимам да се снимам ние двете. Майче ми копчески би мама. Ето така ще може да има. Би го нагоре. Ето ви.